Schneider Electric Пловдив е един от стратегическите заводи на клъстърно ниво в Европа към GSC Europe Schneider Electric. Обема на продукция е 4 милиона продукти на месечна база, дистрибуционни центрове, които захранване са 7 на брой, над 28 държави. Предизвикателствата, които срещаме в нашия завод, е свързани основно с автоматизация. Първо, ние успяхме да създадем баркод ридер. Второ нещо, ние успяхме да контролираме в процеса спойката, която е изключително важен елемент в качеството на продукцията, чрез Cognex InVision D900. Cognex has been serving Schneider Electric for over 20 years. Really, in the last 5 years, we've looked to deepen our relationship with Schneider Electric, participating in the Technology Partnership Program. And the reason for that is actually the exchange marketplace and community that Schneider Electric has set up. През платформата Exchange ние успяваме да комуникираме с нашите партньори по един доста надежден и ефективен начин, споделяйки идеи, споделяйки best practice в нашата индустриална сфера. I see a bright future for the partnership between Cognex and Schneider Electric, and there's really 3 areas that come to mind. One is continuing to look for opportunities within the current facilities that we're providing machine vision solutions for. The second is really being more active and taking full advantage of the exchange marketplace. That community we see as essential to the way that we engage with our customers. And the third is really looking for opportunities to create joint solutions. Combining our machine vision solutions with technologies like EcoStruxure really let us do more. Много е важно, че заедно с Schneider Electric апликации и с Cognex успяваме да създадем централно решение, което да подпомогне ефективното производство на продукция в завод Пловдив. Our devices create hundreds of data points every single second. Being able to capture those data points in a platform like EcoStruxure lets customers do more. Ние знаем всеки ден, всеки час, всяка минута нашия процес колко ефективен е.